Днес Папи и Стефан са главните герои на една красива история, която започва още в студентските им години. Стефан я забелязва пръв, различна, с ярко излъчване, с самоувереност и индивидуалност. Тя е истинска и непринудена. Той я обожава заради нейният ум, нейната сърдечност и всеотдайност, защото тя е неговата сродна душа. Тя го обича заради спокойствието, което носи в себе си, заради това, че е различен, неподражаем, че я кара да се смее от цялото си сърце и я разбира дори когато мълчи. Днес те се свързват завинаги с обет, който не е просто обещание, а продължение на това, което вече живеят. Щастливото продължение на вашата приказка е именно днешния ден. Той ще остане завинаги в съзнанието ви като най-забележителен, най-тържествен и най-значим. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there.